Христо Янев ще изпълнява корнера, центриране на Христо Янев, възможност за отбора на Литекс и това е 1-0 в полза на гостите. Вилфред Нифлор в преградките на своите съотборници. Той засече центрирането от корнера на Христо Янев и дава преднина на Литекс. Тъкмо в момент, в който похвалихме Александър Бранеков за начина, по който се справя с Вилфред Нифлор, ето че французина открива резултата. Виждате фалтовото центриране на Христо Янев и начина, по който Вилфред Нифлор от границата на вратарското поле с глава праща топката във вратата на Димитър Пантев. Нямаше какво да направи вратаря на домакините. Грешка на Бранеков, който изпусна Нифлор. Цветков върна назад към Самета Шимов. Много рисковано подаване на Самета Шимов. Пресича Том, меко центриране и 2-0. Каква грешка на Самета Шимов. Този гол ще тежи изцяло на съвестта на Самета Шимов. Вилфред Нифлор бележи своето второ попадение в срещата в 34-та минута. Невероятно груба грешка на Самета Шимов, който буквално подари топката на Уелингтон да силва Том, който центрира към Вилфред Нифлор и французина отбеляза за 2-0. Сега вратаря на Видима Димитър Пантев успокоява Самета Шимов до голяма степен. Гостите предрешиха изхода на двубоя далеч преди неговия край. Повторение на ситуацията, грешното подаване на Самета Шимов, възползва се Том от ситуацията, центрира меко към Нифлор, който се хвърли самопожертвователно и засече топката във вратата на Пантев. Прекрасна изява на Уелингтон да силва Том. Чудесна асистенция и за Вилфред Нифлор остана по-лесното на опразнената врата да удвои аванса на своя отбор. Подаване на Еленкович. Няма съдийски флаг за засада. Възможност за отбора на Литекс да стигне до трето попадение. Невероятен пропуск. След това при добавката отново няма гол. Държи се за главата Светослав Тодоров и има защо. Невероятен пропуск. За никаква засада не може да става въпрос. Бранеков покриваше поне с метър. Светлио Тодоров, който се откъсна от отбраната на Видима, преодоля вратаря на домакините. Удара му се отбива в страничната града. След това при добавката Момчил Цветанов не успя да се разпише. Трябва обаче да отчетем и добрата намеса на Атанас Пашкулев, футболиста с номер 24 от състава на домакините, който застана на пътя на топката след удара на Момчил Цветанов. Виждате този момент. Дока. Подаване към Светлио Тодоров. Цветанов загуби лесно. Подаването е към Дока. Ще стигне Дока до топката. Остро центриране и 3-0 за Литекс. 3-0 за Литекс в 77-та минута на матча. Светлио Тодоров вкарва във вратата на Димитър Пантев. Е, Наско, какво искате? Еми, засада има! Литекс си осигури много комфортна преднина. Претендират за засада футболистите на Видима Раковски. Струва ми се обаче, че няма основания страничния съдия да отсъжда засада, тъй като футболист на Видима Раковски покриваше, тръгна да тегли на изкуствена засада, ако не се лъжа Атанас Пашкулев, но атаката на Литекс се разви много бързо.